Тя е под заглавие "Черешов грозд". След това се заредиха други, с други мои интереси, с това, което от децата усещам, че им е необходимо да пиша. И се стигна така до 10-та книга, която излезе миналата година с заглавие "Ало, ало, слънчице". Тя е конструирана много добре, като мото съм подбрала оригинални български народни гатанки. И върху отговора на гатанката изграждам своето стихотворение. Има и познавателна стойност за децата да научат нови гатанки и тяхните отговори, и да видят как пък един поет се е справил с задачата, която си е поставил. По едноименното стихотворение "Ало, ало, слънчите" Доно Цветков от Студио "Да" написа ноти, децата я запяха, песничката спечели първа награда на международен конкурс и в Македония и се запя веднага от залата, от децата. Срещате ли се често с децата и какви са впечатленията ви от тези срещи? Понеже сега, по обясними причини, по-трудно излизат книгите, но на 2 години един такъв цикъл съм си поставила да имам за излизане на нови книги и за написване на нова книга. И тогава имам срещи с децата в училищата. Впечатленията ми са, че са будни и освободени, понеже ги сравнявам. Аз като съм била дете и като са идвали писатели в нашето училище, ние не смеехме, гледахме ги с ококорени очи и не смеехме. Въпросче да им зададем. Сега децата съвсем по друг начин контактуват с гостите си. А четат ли днешните деца? Четат малките. Какво? Това е моето впечатление. Четат малките, те се интересуват повече. Понеже и аз пиша за тая възраст до 2-3 клас деца, и моите впечатления са за тях. С по-големи от прогимназията не съм се срещала.